Здравейте! Сега ще покажа моите рисунки на малкото пони. Да започваме! Момент. Първата ми рисунка беше тази. Момент. Това съм аз и Емо. Очите са му сърчица. Сложила съм вежди. И тук има едно сърчице, има крака и тези свързвания са му ръцете. Тук тази вежда беше надолу, само че я закрих с коса. И опашката ми е с огън. Втората ми рисунка беше пак мен, само че като прилип. Има много странни криле, остри зъби, имам странни уши и ябълка. Така изглежда моя сладурски белег. Третата мисля, че беше най-обикновено пони. С хиляди усмивки. Някои са много издължени. Отделен нос. Това знам, че не прилича на пони. И то не е пони. Това е един дух от моята зла страна. Нали? Така. Това е моята зла страна. Имам една хубава плитка. Тук ще го обърна. Пак има дух. По-маничък. Не знам дали много хубаво му се виждат очите. Това е мама. Моята майка. Нейният сладурски белег е много интересен. Едно момиченце. И това съм аз съвсем маничка като бейби. Имах още. И все. Тази ви я показах. Това беше за днес от мен. Ако ви е харесал клипа, дайте там зад нагоре